дълбоко в интернет, т.е. Deep Web, както го наричат. Така, открихме втората Deep Wiki страница, още след няколко минути, записвам се от тук да я имам с XJ и продължавам да търся кодовете. Ето го единя. Знаех, че в миналия епизод, нали те всеки път се смятат, но просто бях сигурен, че малко, защото тук видях някакви цифри. Много код имах цъкнал тук. Добре, намерихме много кодове. 30 лени, да. Не. О, фак. Цъкам, чай. Голямата. Много си слаб, брат. И тъсак си, там те виждате за няколко епизод, деца с него ще бия. Макар, че не е нищо специално. Колко трябва да цъкам? Махнали са. Ванаш са махнали са с тебе или? Значи това трябва да е киднапър, 100% съм сигурен. И все още гледам тук горе да се появи тази строкичка, но е доста трудно, защото е малко. Това няма мога да направя, да. Просто го пиша, няма никакъв смисъл, това не мога да направя. Свършваме времето, аз съм направил 2 реда, пък ми са още 3. Че не знам как трябва да стане. За мен да се сними и трябва без това. Добре. Опита се 3 пъти, ако не се лъжа, да ми отвори вратата, което... Къде са ми ноутовете? Оле, сгубих се ноутовете. Майко, заради хаковете. Не, фак. Ето аз съм направил 2 реда, пък ми са още 3. Няма никакъв... What the fuck? Добре.